Отдолу е гледане, нали? Главата не я дала, сега крия сърцете, обаче докато свети в тъмното. Значи се обърнала с ръчичката. Да, ето е главата. Да. Сега, докато пътува, ще погледна сърцето, защото то е много важно за нас. Да се гледаме обаче. Нещо мърда, я да видим тук главата. Има тук на върху лицето. Виждаме носието, но и това е тук на върху. Да. Ето е тук на тъпървежа, къде се помотая пред нея. И затова тя и ръката сложи. Усещам, че вода. Нормално е оттам да минава път навръх, нали? Тя някъде плува просто. И бримките си. Има като моето носле, виждам. Няма да се мехне на гората. Нали? Да, щом не е на... Бузи, обаче, виждате ли? Да, буски доста Да. Ма и пухкави. двамата сме били будисти като малко. Ето я. Добре. Предаде се. За снимки. Всичко нормално изглежда за сега, Да, не? сега да я гледаме. Добре. Аз за това за сега питам. Да, Добре, сега. Да видим какво ще правим с сърцето. Че много се крие с прешните ребра. Може би. Сърцето има 4 кутии. 2 камери и 2 предсърдия, разделени с клапи. Ето. Лява, дясна камера, ляво, дясно предсърдие и клапите, къде се отварят и затварят. Виждате ли? Пускаме си доклад да видим кръвотока в името на сърцето. Като се отворят двете клапи, попълнят се и двете камери. Това ни показва, че нямаме хипопластично ляво сърце. Това е смъртоносна аномалия, тук няма такава. Това е преградката между ляво и дясно. От лявата камера, това е аортата. От дясната насам, в обратната посока, пак червено, трябва да видим белодробната артерия. Ето другото червено, само че в обратната посока. Виждате? Така че структура нормално случи се. Добре. Да видим сега. Пак пробваме да я снимаме. Пак има тук навръх пред устата и градичката. Там най-често я хапе. Иска да се я пригризе. Да, нещо... Жената усеща от време на време. доста остро слабната към. Ето е. Добре, сега да видим мозъка. Сърцето видяхме, чухме. Всичко е наред там, нали? Смисъл... Да. Това е главата. Тази линийка, междинното е, което дели мозъка на ляво и дясно. Тук е връзката между ляво и дясно. Тъмната стрелкичка, това е таламуса. Тук има нещо като приливче. Това е малкият мозък, който отговаря за движенията и координация. Мозъчната кора се е нагънала. И най-важното е тук. Нещо се въртка. Живбели трябва да мърда. Няма задръжка на течност в мозъка. Нормално тук е до 10 мм, тук е съвсем малко, 2,5.
което означава, че нямаме хидроцефалия. Супер. Остава да измерим главата. Колко и следваща спирка му слонка. Как е сложила ръцете, добре, че сме митни. Това е ученце. От другата страна, другото ученце. Вътре, вижте, има едни тънки пръстенчета с бели контури. Ще Да. даже ги движим. Ето и другото пръстенче да видим. Ето го и горното пръстенче. И щом са така с бели контури вътре черна, това за нас означава, това са лещите, че са прозрачни и че нямаме вродена катаракта. Няма вродено къде, това ще вижда. Трябва да видя устните за заешка устна, но ръката вижте как е сложена. Така че чакаме. Сега, минаваме към вътрешните органи. Сърцето го видяхме, чухме. Тук е върха му, значи тук е ляво. Ляв бял дроб, десен бял дроб. Слизаме по-надолу, стомахчето и то от тази страна. Сърце наляво, стомах отляво. Значи имаме правилно разположени органи. Стомахчето е пълно, значи тя гълта и течността стига до тук, без да има скок по пътя. Чакайте да изменим нещо. Стомахче отляво, черен дроб отясно, това е пътната вена. Тук е вливането на пътната вена в коленчето. Това е пикочния мехур, значи българските работят. От двете страни е така, която има две артерии. Ето вижте, пътната бръв как влиза и се разделя на две. Значи имаме нормална пътна бръв, изградена от една вена и две артерии. Остава да видим диафрагмата и бъбреците. Диафрагмата дели гръдни от коремни органи. Ето този тънък черен сърп е диафрагмата. Вижте сърцето тук в върхите, а стомахчето и черния връх са корема. Разделени са. Т.е. нямаме диафрагмална херния. На двата бъбрека, ето го едното бъбрече, като бобче. Виждате го? Отдолу е другото бъбрече, даже ще видим кръвоснабдяването. Ето. По средата е аортата, вижте във всеки бъбрек влиза артерия. Няма задръжка на бъбреците, което също е много добре. Сега, остава да броим пръсти. Останат вкусните, нещо, прием се. Сърцето и стомахчето сочат надолу. Значи долу е ляво, горе е дясно. Това е дясната раменна кост. Дясна раменна кост, дясна преднишна с две дълги кости. Тук е лявата, те се кръстосват. Ето пръщите. Палец отстрани, 2, 3, 4, 5. Виждате ли? Ето работа. Тук пък точно пред лицето е тази ръка, която ни пречи. Тя е лявата. По 3, 2, 3, 4 и някъде тук трябва да видим палец. Оп, ето го опънах нагоре. Виждате ли? Да. Ето е така. Добре, и крака. Това е бедрената кост. Дясно ляво бедро, дясна лява бедрица. Сега ще видим зора. Защото са добре не кричехте във вас. Ще видим по-кълче. Това е долното стъпалце, значи лявото. Палец, най-голям, 2, 3, 4 тренците. Това са кокълчетата, самите пръсти са записали от вас. Така, 5 точки. Нали така? Тук е другото стъпалце, тук е съвсем гълчето. Но, ритаме. Палец, 2, 3, 4, 5. Малко движение за това така замазане. Мийте се. Само се. Ето. Тук има и някакви ръка. Тук, но ето пръщетата на кръчета. Добре. Устни. Бутаме, през това време гледаме.
По менструация 33 плюс 0, в момента 32 плюс 6. По-малка израза. Не става дума за ден-два разлика. Чакайте да измерим още едно повече. Вашата менструация на какви интервали са? На колко дни ви идва? Абсолютно нормално. На 28. Да. Абсолютно не. Значи доста дълго време се лекувах на сарколитидол. Значи са били на по-големи интервали. Последните почти година така се нормализирал съм себе си. Значи бяхме на някакви реакционни талченца, прахчета. И на фолик пихте. Да. Сега, ето е муцунката. Това като гледам като отпечатък. Това е върха на нослето, двете ностри, горно-долу носна и гърдичка. Няма цепки. Когато има цепки от ноздите, тръгват черни пътечки, които пресичат горната устна, и като горната устна цялата е бяла, няма никакви черни пътечки. Чакайте да изменим още една глава. Пак така излиза. Ден-два разлика, което на пълна 9 месеца временност не е разлика. 2015 грама тяхна вода. Термин 23 септември. Браво, всичко се показва. Послушна е. Ръката те плесна пак на главата. Добре, че я снимахме в началото, защото вижте сега, вижте ли умра така. Даже се вижда къде е палеца отстрани от това. И останат те така. Или бузата само се вижда и нещо повече. Вие пушите ли? Не. А нещо доведува ли сте? По време на време? Някакъв грип? Ами имахме един-два пъти бяхме в магазина Реналдо. Защото плацентата ви има фалцификати. Тия белите работи. Те не нарушават очевидно нейната функция, защото бебето е пораснало колкото трябва, нали не изостава, но има фалцификати. И в момента имате достатъчно количество оплодна течност, значи кръвоснабдявате бебето както трябва. А тези калцификати на какво се държат? Ами, така се получава, да речем, при пушачки. Получава се при някои заболявания и тия калцификати са в функционалната част на плацентата. Бебето не се изхранва както трябва. Но тук се отговаря така, че 133 удара в минута. Трябва да е между 120 и 160, вие сте 130. Така че и водите са в норма, така че това е явно между реалните веси, така че не нарушават функцията на плацентата. Добре. Въпроси имате ли? Цялото бебе